Здравейте! Днешното ми видео е вдъхновено от направата на домашна козметика. А именно ще ви покажа как да си направите бързо и лесно вкъщи кремче за сухи кожички и ногти. Тъй като консистенцията му е доста гъста, аз препоръчвам нанасянето да става вечер преди лягане, а също така бихте могли да го използвате и за напукани пети. Повечето от вас вероятно знаят, че продуктите, които се предлагат на пазара, са 100% химия и може би това беше едно от нещата, които ме накараха да започна да се занимавам с направата на домашна козметика. В сферата на красотата съм от дълги години и съм давала пари за каква ли не козметика и в крайна сметка се убеждавам, че няма нищо по-хубаво от домашно приготвените продукти. Затова сега реших да вложа парите си в нещо, което наистина е качествено и което моите клиенти биха оценили. Продуктите, които съм използвала, са малко, но качествени. Ако искате да видите какви са те и каква е рецептата, останете с мен. Всички съставки, които съм използвала, са лесно достъпни и не толкова скъпи. Както знаете, кокосовото масло е известно с малката си молекулна структура. Това го прави прекрасен лек за суха, груба и набръчкана кожа. Пчелният восък пък е разпространен както в медицината, така и в направата на козметика и свещи. Цветът му може да бъде жълтеникъв, кафеникъв, а понякога и безцветен. Надявам се това видео да ви е харесало и ако това наистина е така, вдигнете един палец и се абонирайте за нашия канал. До скоро!